Днес е денят. Денят, в който трябва да спра, да се замисля къде стигнах, какво оставих след себе си и как ще продължа. Всички виждате блясъка, прожекторите показват най-доброто от нас. Показват маската, грима, под който съм една от всички. Дъщеря, сестра, майка, приятелка. Просто аз. За мен музиката е любов, която усещам, която давам и която получавам от вас през всичките тези години. Вече знам, аз съм тук, за да остана и да се боря за тази любов. Всеки ден, защото част от мен е винаги с вас, с всеки, който бе до мен и всеки, който те първа ще открие моята музика, моята душа. Сега, след месец, след година или пък някой ден...